Здравейте, потребители на YouTube, аз съм Fightex и днес ще снимам на Майнкрафт. Здравейте, потребители на YouTube, аз съм Fightex и днес до мен е Цецо Геймър. Сега, ще снимаме на Майнкрафт. Това е Super Survival, ще бъде поредица и ще създам чисто нов свят пред очите ви. Виждате, оцеляване. И така и друго, извинете малко, че ме прекъснаха. И сега виждате всичко, ще го кръстя Super Survival. Така. Super Survival, на оцеляване съм и всичко ще гледате както правя. Значи за този клип съм подготвил нещо, съм подготвил. То дори и Цецо Геймър не знае какво. Ти не си казал. За това е изненада. Добре. На мен няма да споделиш. Почваме. Писато ми е на малко. Яко же бъгър. Дано не. Това клип може да се наложи два пъти да го снимаме. То вече е на два пъти спрекъсване. Така. Може малко да ви шуми, извинете за това, аз не съм с микрофон, нямам наличен. Просто на лаптопа съм и то малко може да ви е проблемно. Така. Настройки. Ще направя на мирно, докато стана снимам. Бати бе, ти какво правиш? Трябва да си полека не виждам. Ти сакаш да видиш 50 метра напред. Ти не си луд, ти ще направиш напред 300 км. Така, добре? Така малко ме дразни. Мене така се едно си обикновено. Имате малко по-големи дървета. И не е точно много малко. То са огромни направо, аз до сега гледам на Quake Pro и то съм... Искам много, значи, този survival ще стане голяма, ще направя голяма поредица, значи това е едно. И да ви кажа една лоша новина, че няма да снимам редовни геймплей. Може би ще е през ден, през два някой път. Може някой път ще бъде редовно, да знаете, да не е после да ме питат кога ще снимаш. Аз обясня, те след... Аз съм ги чел, бе. Аз не съм ти. На теб. На мен. Ти си от новата... Ти сега си от новия такова. Преди Гошо Геймър, аз не снимах с тебе. Че самостоятелна поредица аз си правих. И си ми писали. Тя по-Гошо Геймър, ти не се връща из години назад. Колко години бе? Не се връща и от 2014. Сега сме 2015. Не се връща от 2014 назад, Гошо Геймър беше от 2014. Сега сме 2015. И това се случи Гошо Геймър още в септември. Сега сме април месец, да. То се верно си минало. Даже от 2013 Гошо. Да, че има хора, които тъпно почват Майнкрафт, тъпно тази поредица ще ви улесни, ако гледат в начало. Така, някъде си... Някъде се служи дърво, не знам къде съм се родил. Гошко се е родил. Ти се преродил наистина. Да, за сега съм по-хубава твар. От мене по-чадна си. Ти си още по-гадна, така ли? Не. Кога това успя да щупи? Кое бе? Това те? То пада, нали? Ето, примерно чупвам това цялото дърво и то пада. Така да си направим crafting table. Crafting table се прави по лесен начин, така.
Ама как с всички дървета става, не мога да го разбера. С всички. Това не го разбира. Има хора, които просто не зашемтяват. В един момент са умни, в друг момент направо ми... Кирка. Джаз ми копа. Що Кирка направи? Ей, Саши е Сега ще трябва да си- бе, Саши. ще трябва да си правя си хаба стак. Бе, Саши. Кирка авто не трябва да си изобретявам кога има нужда. Сега ще направим брадичка. И ще чупа всеки дърво в околността. Чупи се. Ти ако чупиш се дърво, ти си крадец на дърва. Няма ли да си плащаш за дървата? Горски още ме не е стигнал. Пъти си за дървата е. Дай му едно винце, поне. Дай му едно винце. Мати, Една гледам ракийка. тази. Шампанско Ай, падаже като му се дори. стига с този алкохол. Гледам Ви, шампанско. не се ли сещаш, като гледаш тази ръка за какво стана лятото? Сярка. Да. Та тук. Така. Помниш ли какво стана лятото в коридора? Кога беше подгиздал целия? Кога точно? Кога, нали, още ти си точи вода и го остави. Не го рипнах И си остави, не, и си остави легена и то се препълни и умокри целия коридор. Да, помня. Това не беше ли ти? Кога се капа и то преливаше банята и... Не бе, на теб ти се караха, помня. Абе, стига си лъгал, бе. Ти Аз като не съм капа- такъв заплес, ама ще да е интересно аз да го направя. Ти го направи. Не съм аз. С душа. Абе, не с душа, бе. Не кога се капах. А кога се капа целият коридор, пак беше. Не бе, тука те. Не помниш ли, бе? Олеген, кога ти си точи вода. О, да. Ето, И ти мисли, че ми се кара. ето, но не са ти се карали. Верно не ми се караха. Баба, дейди. Тати, кара ли ми се? Не се карал, той има баба, дейди. Не се карах. Да, сега отлична възможност. Баба и Дери, какво сакат да правят, ама? Ето, Тати ми не е карал. ето, дъговите няма я с дъгови. Искам брезови, брезовите са живота ми. Али, ти си падаш по брезови? Да, те сме любими. Ти си ходиш по брезови. Най-после си намери гадже. Имах и я отрезах. Знаеш колко ми е зор. Най-накрая ти си намери гадже. Белезата ми не е гадже, но никакъв. Ти много я харесваш. Вземи една даймонд кирка и почни си тупаш мозъка, Да. малко поне да ти мине тъпостака да имаш. Не я чупиш са ти. Аз създадох този въпрос в YouTube. Аз ще играя половината време. В 70% от време. Ти 30%. Половината! Кой искаш? Половината? Каква ти половинка, бе? Колко Добре. време ще има? 100%. 100%. Един час. Значи всъщност този клип може да е около 20 минути. Повече. Ако не ни прекъсва. Аз пък за какво. Аре, 3 ще Колко куфара ще направи? Сандъка. Ей, там видих ябълка. Вземи си я. Къде? Да. Къде се взе? Аз съм водолаз.
Я ще умра. Няма бе, това ти сваля само едно сърце, ако потънеш. Аз съм на мир, но все пак ще си възстанови живота, но не искам да мря. Искам да мреш. Няма да мря. Искам пак аз да мреш. Искаш ти да мреш. Ти да мреш, бе. Искам. Ти си говорил глупости, бе. Стига. Това не е забавно. Ама виж, Я се опитай да направиш трудно. някакво червено е. Виж? Виж го, е така те страни. Да. Я като не това тиква. Я се опитай да направиш Като главата ти. троен. Не можеш трудно да съм главата ти. Ти се пак пробвай. Добре, как се правиш? Кое? Това ограда. А, Как се правиш? така. Пробвай. Едно долу. Да. Памети. Така. Да, бе, да. Може така. Я опитай да сложиш на всички. Да не пада. Чакай да мисля, бе. Ти много мислиш, направо си супер математик. Не. Не си го направя. Кое? Аре, стига! Как се правеше, бе? Аз се сетих. Как? Ника. Като използваш геймод. Ама аз не съм с геймод включен. Не е тъпо на Survival. Survival е готино. Ама някои неща ги не знаеш. са трудни. Някои неща... Не ги запомняш. Малката си тиква. С мозък по-малко трудно. Не, например, това се сещам как се прави. Всеки Дългите знае. стъпала, ама как се правят... Добре, а как се правеше стълба? Стълба. Така... Каква стълба? Стълба, бе, Се. как? И. Пробвах и така. Май ти трябваха плечи. Аз може да гледах един епизод, но това е много. Я да пробвам. Клечки. Трябва ти още клечки. Трябва ти още клечки. Пръчки. Пръчки, не клечки. Това изобщо не ми приличат на пръчки, а на клечки. Добре, Да ме пробвай с клечки. пръчки. Знаеш колко? Те така. Те, как казах, А това сигурно се прави. с клечки. Стига с тия клечки, бе, проста такъв. Поне не са с мустак, като тебе. Аз пък изхапих всичко. Нормално е. Аз какво ти правя? Аре, 5, бе, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4. не се ба. Как може, бе? Защо ти трябва толкова много стълби? Се използват, нали? Им си използват, ама това не ти трябва. Просто да си направиш.
Да не са по-най-важните стълби. Аре, стига е! Потребители, за секунда ще го ще прекъснем, за да видим в интернета как се правеха, че ми трябва. Просто ще погледнем само. Така, потребители, тъкмо открих. Господ, ще разчупи целия свет, толкова се бе. Да, тъкмо няма 5 минути и видях как се правим. Ето така, даже ще ви покажа и на тези, които не знаят. И то всички ще го гледат. И тия, които не знаят, тия, които знаят. Чак. Как бе? Аз го направих по същия начин. Да не да има повече пръчки. Не, просто... Не използва геймите. Не използва. Ама къде? Отдолу пробвай. Не, така не влезе. Ето го повече. Я пръчки си направи. Току-що пръчки си направи. Направи си пръчки. Пръчки клетки, какво е това? Стани! Няма да стана като гледам. Още един път трябва да се видиш като гледам. Добре, потребители, още един път ще погледна в интернета, но този път ще ги убия. И този път не чупи света. И така, потребители, извинете, малко и ни прекъснаха, затова трябваше да отложа клипа. Видите, нощем. Тук почнах малко така. И вижте какво ми направи впечатление. Щупил съм всичко. Ми направи впечатление, че само тук е пораснал мак. Затова, нали, и сега ще копая. И мисля от мака да започна за късмет, например. Защото аз нямам никакъв късмет иначе. Никакъв късмет. Нямам абсолютно никакъв късмет. И ако Не се опитвай да го щупиш със съдийки. Как е стана тази работа? Не, ще умра, ще умра! Подигай се! Какво ще умреш? Ще умра, бе! Подигай се! Така. Сега как се прекачил? Малко трудно. Те. Кажи. Щупи. Ти бахата да го прескачиш. Да правиш някакъв със Така. Да си обградим. Аз го обградим. Ще си го обградя така. И аз гледах на клипове на Shadow Hex и той му е подобно, само че неговото е доста по-малко, моето е доста голямо застроение, но след известно време и това няма да е голямо. Няма да се вижда голямо. Потърсих в интернета и само, нали, ви казах, само това ми... Не, потърсих в интернета и видях за оградата, нали ви казах. Но скоро ти свършва оградата и няма да ги подвърдици. За жалост няма мога. И то път дали ще стане пак този бур, където е малко. Не вярвам, просто аз не вярвам. Чупиш пак целия свет. Така е. Добре. Сега ще ида. Леле, ама твърде много голям съм направил. Така, сега и ще поставя, за да... Как беше?
Ами то мой да... Такова брезова порт... А да не е така. Ти така. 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 Да! Сега стана! ОМГ! Не се пукай. До утре ли ще го правиш? Мълчи да е. Не, че всичко това да го правиш. Един ден. Така по-равно някак да направя. Да, бе, да. Тъската. Това го стави. Така, и ще го делим така. Е така. И сега да си взема 20 чуки, свършиха ключките. И ще го наставя така. И 51 да настигнат. Да, бе. Нещо да, бе. Значи не е било бък, просто съм сгрешил какво да сложа. А он не знае как да направи. Не, той го направи така, ама ние не сме видели, значи. Аз го видях с пръчките. Не знам как. Нали, важното е, че го направи. Но я сигурно някакъв мод е, който не знам. Ама съм Да, бе, аз сигурен, че гледах. някакъв мод е използван. Както няма. Да се видях какво използва. Пръчки. И пръчки и такова използва, ние просто са били бели и не беха бели и не ги видяхме. Да, бе, бели пръчки. Не бе, бело е такова. Беше ли? Не сме ги видели. Знаеш ли колко мраза може да е? Yes. Особено в истинския свят. Той го страх от тъмното. Не ме е страх. Просто по-малко трябва. То не че Ти нощи играеш ли си навън? Че да не играе, но да стане грош. Сигурно се едно фанер, че е една пулка. Добре, мълчи, че това нещо ме дразни. Боже, мен главата, че ще ме заболи. Тия където правят кавалерите, кой имат на главата едно превързано тия каските с фенери. Ще има една такава. Добре, мълчи са, да... И играем на пейнтбол. На чарта. Нарочно бях подготвил тия две дървени кирки, но изглежда, че няма да се използва точно за това, което трябва. Защо не се чупа? Ти до сега ги ползваше и той гледа. Аз мислих, че ги ползва. И, уважаеми потребители, това е моментът, когато започвам да откачвам толкова оцеляване. Нещо взе. Май... Главата ми не му вече оцелява. Да. А наистинско как оцелява бе. Наистинско може да е по-различно, ама как оцелява? Тебе. Това ми Защо защо бе? нема ти свърши нещо. Защо не мога да скочим? Можеш, просто до сега си се бъгнал. Бъгва се нещо. Бъги. И не ме как. Само те бие. Сега ще получи 40, гледайте 40. И 40 получи! Получкаш. Добре, престани.
Чакам. Ама. Значи ще направя 10. Чуйте ли? Това е легендарно. Ще направя 10. Всеки може да направи 10 бутик. Айде изравнете се. Аре бе, по 3. Се. Вземи от другите пръчки. Така. Да. Ще ми стигна. 15. Ще ми стигна ли 18? Да, ще ти стигна. Даже са повече. Колко ти трябва. Не, 15 може да не стигне, тя да видим. О, Може да не стигне за няколко. 18 бе. 18. Ще стигна. Май. 4. Стига. Казах ти. Няма се направи на важно. Казах ти, бе. Ще те дума. Казах ти. Туп. Казах ти. Болите глава вече. Казах ти. Главата вече ти боли, Да. бе, плъмти, бе, боли, бе, боли, бе. Казах ти. Абе, човек, болите главата. Казах ти. Така. Казах ти. Всъщност съвсем ще да забравя изненадата. Може да не е от този клип, като гледам, той стана много дълъг. Тата поврата. За сега ще бъде такава. Много тъпа. А ти преди харесваш. Не ми се повръща от тази. А моля да се минава според теб така. Не. Защото ми идея. Естествено, че няма да може. Аз мога да им истинска. Да, аз мога. Ама пак. Но Майнкрафта не знам. Абе, що чупиш? Така с кеф и удоволствие, за мир, спокойствие. За мир. Сега ще бутна. Падам. Ау, боли ме рамото. Стига, бе. Абе, ще ме заболи, верно, ти ще отговаряш тогава. Много ми е sad. Не бутна. Това има. Бутна едно коше. Не, но косе. Това е минусът на малкото. Много се дразни. Не съм малък. А на колко години си? 7? Ти па си на 10. И Ай. по-голям съм от теб. Сега какво да правя? 3 години си по-голям. Така че Хай след ти походиш. Ходи към мак. Чакай аз първо да се обърна да видя. Да. Просто шала хекс на тези два яки къща има. Готово. Да чупа ли? Не, аз ще. Добре, дами и господа, започваме да чубим. Да видим дали има. Аз не казвам. Първият то. Всъщност това не беше безопасно слизане. Но кой ти гледа безопасността? Когато се чух от едната страна, трябва да видиш. Амина! Виж как щях да пада. Виж как щях да пада. Ако бе. Кой ти гледа без опасността на тебе? Стопи го и си го взем. Ето не, ще го изпусна. На лаптопа един път на оцеляване. Не беше само против не стана. Писме такова не стана. Защото е бил забил. Като тебе, пълен дебил. Като е бил забил. Така какво е? Пълен си дебил. Така какво е? Какво? Така какво е? Не знам. Това какво е? Горе на главата ти. Ооо! То.
какво ти злато, бе? Желязо, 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 желязо. Не, първо ни трябва е такава кирка. Първо ни трябва такава кирка. Калдерумена. Калдерумена. Така, сега ще сложа. Ще си направя един крафтинг тейбъл. Крафтинг тейбъл. Виждате? Вижте. Знаеш, че тук ще имам късмет. Дами и господа, днес пишем историята. Днес пишем историята, знаете ли какво е това? Го знаеме. За първи път откриваш мина 3 марта. Не, аз съм намирал... Аз и преди съм намирал мини идея, ама не толкова ама не с... Да, не при марки, не толкова много. Ама това е малка мина. Ама има доста. Нали това ти казвам. Добре, този клип сигурно ще е дълъг. Надявам се да не се оттекчите от дължината. Значи някои части ще бъдат изрязани, за да клипът да е по-малък, защото не ни се чака и толкова много време за да кача един клип. То си имаше и друга работа, която е нищо. Работата ти е друга. Ама нали снимаме на други хора. Не съм виждал колко да бъде. Откакто не гледам. Какво ти спука, бе? Аз мисля, че гърдата си струшил. Гърбо. Али, днес пише историята. Това е много важно. Вече на път не го. Ще си струшиш пръстите. Той се опита да... Той се опита да си... Ама до сега става! Да си пусне пръстите До сега става, ама ти само ме прекъсваш. Сега бе някой мога да с слушалки, бе. Да му гръмнат ушите. Какво слушалки като? Тук само си види паса. Виждате колко са досадни малките. Виждате големия ми колко е скучен. Вече има ли един час? Това ще е нещо като маратон на Майнкрафт. Ей, горе, въглища. Мани ги в въглища, бе, желязото ми е важно. Не е толкова важно желязото, бе. Вижте. Знаете ли колко желязо ми? Да, 52. О, Боже, аз ще припадна. Боже Господи, дай ми сила. Боже Господи, не му дава никаква сила. Днес пише историята. Днес Пиши. Пиши така. Аз накарах Пайтек да провери там днес. Да, но аз изкопах мината. Защо е толкова малка с толкова много? Това ме отиде. Добре, и... Защото... Не знаеш. Добре. Добре. Слушайте сега. Слушайте сега, съм Гошко. Ко? Аз ще ви я разкажа. Почна да забива, да? Не. Добре. Ще се плаши до мен да убива. Поплаших се. Аз се плаша от всичко. Аз съм бот. Не звучи така. Дали? Вижте в клипа. Не звучи така. Не звучи така. Добре, потребители, в момента виждате детските истории на Цеци Геймър. Не знам, си се убили. Така. Айде стига, бе. Тука. Къде излизаше, бе?
Тук ти го щупи. Имаше две такива, ама ти ги щупи. То са желази. А престани да излизаш. Какво да правя вътре? Като знам, че имам толкова много. Не, ти се махаш от това. Ти се махаш от стълбичката. И така, потребители, това ще е първият супер survival, така нека да го наречем. Това е първият супер survival и довиждане от мен до следващия ни клип. Абонирайте се за канала, лайк може да дадете, сабскрайбърите ги уважавам. Айде, чао, довиждане, до нови срещи, чао! Айде, чао!